Господин Чеков, дали успяхме да съхраним духът на съединението и кои са ценностите, които днес могат да сплутят българите по света, според вас? Първо, аз самия много ценя датите, като 3 март, 24 май и 6 септември, винаги съм в България по този повод. Обаче трябва да констатираме, че България никога не е била толкова разединена, колкото е днес. Много бих искал българите да се замислят върху начина, по който бихме могли да ползваме примера на нашите предци, които са постигнали някакво обединение с борба, с воля и желание. Защото само обединение може да бъдем силни и до известна степен независими. Има един начин, за който аз се боря от години. Това е представителност на българите от чужбина в българския парламент. Скоро се задават избори и се чувства болезнена нужда от нови сили и нови идеи, които да бъдат представени пред българското общество. Това се опитвам да правя и съм убеден, че това е пътя. Господин Чеков, кое от уроците на нашите предци съединисти можем да приложим днес? Дали можем да направим с днешна дата това, което са направили през 1885 година? Пловдивчани да отстъпят крачка назад, да оставят уредения си град Пловдив, да приемат София за столица в името на общността. Преди всичко е съзнанието и вярата в нашата народност, нашето минало и нашето бъдеще. И те трябва да ни помогнат да търсим начин. Това да бъде реализирано, разбира се, не точно както се направили преди, но има начин. И за това ви казах, както другите нации се обединяват, ние също трябва да се обединим по този начин, чрез демократични, свободни избори с представителност на всички българи от целия свят в нашия парламент. И не бива само да се чества, защото честване, празнуване и пиене и ръкопляскане, и резане на ленти, това е един театър. И не бива да се отклонява вниманието с тържествеността на празника, който си струва да бъде празнуван, нали? Но трябва, освен да се чества, трябва да се прави. И трябва да се прави всеки ден, а не само един път в годината. Вие имате ли надежда, че все пак тази лелеяна мечта за български район чужбина може да стане реалност? Това е неизбежно. Без това не може. Както една Франция, една Румъния, една Хърватия, дори Македония са го направили, за да обединят диаспората с съответните народи, това трябва да се знае в България. Българите ще го наложат. Обществото ще го наложи рано или късно. Защото тази изпразваща се България няма никакво бъдеще сама така. Без хора. Разбирам ви, но не ви ли се струва, че тези българи, които са станали граждани на света и са се устроили в съответната държава, като че ли виждат, да речем, родината, каквото и да означава това за тях, малко по-отдалечена, по-на разстояние? Няма го този живец. Как и виждаме. В България много често се говори за ние не обичаме или обичаме руснаци. Не е въпрос за обис, не е въпрос за харесване, за права. Да, гражданските права на българите от чужбина са дискриминирани. Това трябва да се каже и трябва да се работи против тази дискриминация, защото всички ние ще бъдем печеливши, ако сме обединени. Нали? Ако сме съгласни с тази цел, ние ще я реализираме. Но това не е въпрос на харесване и не харесване. Както ни французи са представени, дори французите от България разполагат с депутат във френския парламент, така и българите от Франция трябва да разполагат с депутат в българския парламент. Нали сме европейци? Трябва да вземем европейските закони. Не може да има българо-български закони. Освен това, трябва да ви кажа, ако ли системата, в която България днеска живее, даваше положителни резултати, ако България беше блестяща и уважавана държава, аз нямаше да казвам това, което ви казвам. Всеки успех заслужава уважение. Но ние сме пред една трета национална катастрофа, която се задава. Без раждаемост, българките раждат в чужбина повече деца от в България. Трябва да се вземе позиция по този въпрос. И колкото повече се мълчи, толкова повече положението се влошава. Сега това, което казвам, искам да бъде добре разбрано. Това не значи, че всички, ако имаме представители в парламента, всички българи от чужбина ще се върнат. Не е това. Но те могат да помагат от държавата, в която са се установили. Те ще разпространяват влиянието на България там, където са. Това е обратна връзка има между тази представителност в България и присъствието на България в страните, където има български общности. Така постъпват великите сили. И понеже ние щръпулкаме по пътя на демокрацията, както все едно, че се учиме да плуваме, трябва да се учиме от шампионите по плуване.
а не да се опитваме да си измисляме ние формулата на аспирина. Тя съществува, формулата, госпожа.